Може ли да се изкарат пари от тези коли за скрап? Двигателят от тази кола може да се използва в много различни модели. Ще разберем в най-доброто състезание за разглобяване на коли. Два екипа монтьори ще претърсят страната за коли за скрап. Ще ги разглобят и ще продадат частите на купувача дал най-много. 150. А защо не 6? Ще текат пари. 110 лири. 60 лири. Всичко върви в комплект и хвърчат искри. Не сме ли един екип? Да, спри да говориш и работи. Нека битката започне. Разглоби ме. Днешното предизвикателство включва опит за печалба от разглобяване на спортна легенда. Това са породистите модели на моторните спортове. Истински шедьоври с лоялни фенове, така че екипите не би трябвало да имат проблем с продаването на частите. Ще имат само 3 дни за демонтажа в този лицензиран пункт за разфасоване на автомобили. Екипът с най-голям доход ще бъде победител. Борещи се за правото да се хвалят са два екипа от свръхзаредени монтьори. В първи екип са Бен Шимански и Франки Олтвей. Шеф на екипа е Бен. Понякога трябва да си малко разрушителен. Понякога трябва да си играеш с огъня, да извадиш флекса и да срежеш частта. С набито око за продаваеми части и добри умения на механик, Бен е идеалният човек, който може да демонтира кола в срок. Франки е отдел за продажби от един човек. Механиците все дрънкат за гайки, болтове, това и онова. Погледнали кола, виждам само пари и нищо друго. Хитър колкото и плешив, Франки компенсира липсата на коса с находчивост в сделките. Главни конкуренти на Бен и Франки са Джордж Пърси и Шелдън Никълс. Когато опре до разглобяване на таратайки, Джордж е човекът. Не става въпрос за прост демонтаж. Трябва да знаеш какво правиш, за да можеш да продадеш частите. Не се заблуждавайте от спретнатия му вид. Джордж е закоравял механик, който се занимава с демонтажи от години. Превръщането на таратайки в пари е специалност на Шелдън Никълс. Изкуството на продаването. Хората трябва да ти се вържат преди да купят нещо от теб. Кариерата му в търговията с коли го е водила в Европа, Канада, Съединените щати и Станмор. Но главно в Станмор, за да бъдем честни. Първата задача на екипите ни е да изберат спортна легенда, която да закупят за бюджет от 1000 лири. Този таван създава известни главоболия на Бен и Франки. Добре, Бен, какво ще вземем за тези пари тогава? Не знам, малко съм затруднен. Ти какво предпочиташ? Знам какво. Ако обичаш спортни коли, купуваш Порше. О, Порше? Няма как да вземем 911. Не говоря за модел 911, Бен. Говоря за 944. Знам, че Поршето на бедняка, но все пак Поршето си е Порше, нали така? А тези бедняци имат ли сухо, за да купят частите от нас? Има много Поршета 944. Навсякъде са. Слагат частите им дори във Фолксвагени. Ще им вземем доста лири. Добре. Да погледнем тук. Как се пише Порше, между другото? Поршето на бедняка не е добър израз за тази чудесна спортна кола. Въпреки това, създаването на 944 наистина е продиктувано от желанието на Порше да предостави до някъде по-евтина алтернатива на модел 911. Първоначалната цена през 82-а от почти 13 000 лири, което е било 38 000 по днешния курс, не може да се нарече ниска, но клиентите купували чисто кръвна порода. Колата комбинирала впечатляващ вид с високи характеристики – 2,5 литров, 4-цилиндров двигател с водно охлаждане. Базовите модели ускорявали от 0 до 60 за 7 секунди, което спаднало до под 6 секунди при модела с турбо. Типична колекционерска кола, така че трябва да има много хора, търсещи части. Но, както винаги, купуването на прилична кола за скрап на цената на бюджета е голямо предизвикателство. Франки, там няма нищо, вече проверих. Да, но може да не си търсил достатъчно добре, нали? Шкафът е свободен, приятел. Не, благодаря. Какви цени търсеше? Докъде си стигнал горе-долу? Бен и Франки чули за застаряваща 944 отвъд възможността за икономична поправка. Отиват на юг, сред дебрите на Съсекс, за да я погледнат. Добро паркиране, Франки. Бен, насред полето сме. Никой няма да се загрижи. Сегашният собственик е специалист в сферата на повредени и годни за скрап коли. Рич.
Колата, която момчетата идват да видят, е базов модел 944. Имала е 19 предишни собственика. Колко струва? Цената е по договаряне, но си мислих за около 650 лири. Изглежда, бързо се върнахме на земята. Когато казах Порше... Не очакваше точно това. И аз имах такова. Имал си? Имах, да. И то ли беше красиво? Ами... Тези са галванизирани, така че не ръждясват. Освен това... Да. Да, и там също. Да. И там... Панелите на купето струват някакви пари. 200 лири за крилата, 75 за капака на багажника, 100 за капака на мотора, но това е ръждясало. Мисля, че се чуди на коя планета е. Като за начало. Не смятам, че нещата вървят. На добре. Знам, че не ти е смешно, но няма как да не се засмеш. Да, трябва да направим пробно кръгче. Идвай тогава, приятел. Маслото има налягане, така че двигателят може и да оцелее. Така мисля. Чакай, сложил ли си си колана? Не. Продължавай. Хайде, синко. Налягането скочи много. Тези двигатели са известни с това, че пропускат масло от заварките край коляновия вал. Ако налягането спадне, бързо губиш и двигателя. Исках да съм сигурен, че този още е в изправност. Имаме първа скорост. Да пробваме малко назадна. Да, давай, хайде. О, Боже, Боже. Стана ли? О, да, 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 движим се. Значи няма да продавам огледалата за обратно виждане. Смятам, че двигателят на този 944 е наред. Трябва му малко опресняване. И четирите цилиндъра работят. По колата има много минуси, но има и някои плюсове. Колелата са хубави, макар и малко ретро. Ще им вземем нещо. Двигател и скоростна кутия работят без проблем. Все пак е Порше, Бен. Смятам, че ще направим добри пари. Предлагам да идем при дядката и да се спазарим с него. Да, отивай да правиш сделка, Франки. Добре, приятел. Според мен колата не струва повече от 500 лири. Ако платя и лира отгоре, значи съм направил грешка. Така мисля. Далеч от мечтаното Порше на Франки, но дали реалността ще пасне с фантазията на Джордж и Шелдън? Дори не знам откъде да започна. Какво можем да си позволим за хилядарка? Твоите Астън Мартини и Ферарите са далеч на тази цена. Какво италианско можем да вземем? Алфа Ромео. Но ще бъде ли сносна за хилядарка? Ами GTV. Ще бъде GTV. Те не са стари ръждясали кофи все пак. Всичките им части са взаимозаменями и можеш да ги сложиш на много алфи. За някои водачи спортната кола просто трябва да е италианска. Произвеждана от 95-та до 2005-та, GTV или Gran Turismo Veloce беше колата, която върна традиционното спортно купе на Алфа Ромео. При създаването си GTV е хвалена във всички мотомедии, а двигателят с двойно запалване е смятан от много за най-тихия и мелодичен 4-цилиндров в света. Разбира се, механиката е само половината история, когато говорим за спортни легенди. Факт, високо ценен от дизайнерския екип на Pininfarina, който създал колата, излъчваща клас и стил. Има достатъчно любители на Алфа и за частите ще има голямо търсене. Добър ден, обаждам се за Алфата. Продадена? Добре, много благодаря. Цената по споразумение ли е? Обаждам се за обявената Алфа GTV. Добре. Да, ще дойдем до половин час. Джордж откри Алфа GTV на добра цена, която е прекалила с гостоприемството на специализиран продавач. За да имат успех, те трябва да спечелят собственика Рик. Няма смисъл да поправяме тази Алфа. Предлагаме я за 500 лири, но в нея все още има много използваеми части. В тази игра външният вид може да те подлъже. Неръждаемите съставни панели на купето дават представата за мотор в добро състояние. Всъщност, цял куп скъпи ремонти стоят между тази кола и редовно превозно средство. В бизнеса тя е готова за скрап. А, много добре. Значи това си ми донесъл днес, така ли? Не, не е това, приятел. Сигурен ли си? Тази не е редовна и готова за път. О, жалко. Погледни тези седалки. Мога да продавам подобни цял ден. 500 лири, приятел. Това е нашето бебче. Красиво, нали? Да, приказна, нали? И цената е 500 лири. Много добре. Мисля, че можем да направим пари от нея. Не много, нали? Ще ти кажа кое си струва. Дребните части. Капачката на резервуара, кабелите тук. Да. Огледала, фарове. Май си избрал победител, Джорджи.
Двигателят от тази кола може да се ползва в много различни модели. 1.45, 1.46, Spider. Все пак е Алфа. И ще има добри части в нея. Мисля, че ще се справим добре. За 500 лири няма как да не се справим добре. Междувременно в Съсекс, с много малко налични алтернативи, Берни и Франки са решили да използват крайно злощастно Porsche 944. Не е във форма, така че Франки ще трябва да се спазари, за да осигурят приход. Но продавачът Рич не е благотворителна организация. Рич, ето какво. Нямам намерение да те залъгвам. Добре. 180 лири. Не мога да сваля толкова. 380 лири. Съжалявам, трябва да са 500. 420. Хайде, трябва да си направи сделката. Моля те. Кажи го 450 и имаме сделка. 450. Добро, момче. Взе правилното решение. Вярвай ми. Приятно ми беше. И на Мерич. Ако харесвате стари, ръждясали, поръбени Поршета, това са добре похарчени 450 лири. Вече сте горди притежатели на Порше. Колко пара? 450. Готов ли си за бетонната джунгла, Франки? Да, да, готов съм. Тук е прекрасно, приятел. Не знам за какво говориш. Междувременно Шелдън има готова стратегия за допълнителни екстри. Искаш 500 лири за нея, а аз съм готов да дам 500 лири за тази кола. Добре. При този двигател не знам дали ангренажните ремъци са сменени. Трябват ми специалните инструменти, за да сменя този ремък. Комплектът ремъци не е ефтин, над 100 лири, но мога да ви взема инструментите. Добре, 500 лири и имаме сделка. Добре. Прекрасно. Добра работа, Шелдън. 500 лири за Alfa GTV с включен комплект ремъци в цената. А, Джордж? Много ме бива. С максимален доход на ум, двата екипа се връщат в базата със своите спортни легенди. Сега имат само 3 дни да демонтират своите машини, въплъщение на скоростта, преди да продадат частите. Всичко, което остане, ще бъде продадено за скрап, преди да бъде премоделирано от рушачката. Преди да започне демонтажа, има време екипите да разгледат избора на конкуренцията. Вие, момчета, май не схващате, нали? Идеята е да направите пари, не да ни разсмеете. Задръж, задръж, комедианте. Забелязали какво си имам тук, Бен? Шелдън. Наслаждавай се. Спортна легенда. Погледни. Не се притеснявай. Разгледайте, пипнете. Купили сте грешната кола, също и двигател от Волитров. О, моля ти се. Чуйте това малко бижу. Ето го. Мога да го подуша, подушвам провал. Да ви кажа, в тая шапка има повече живот, отколкото в този двигател. Да чуем вашия тогава, какво имате? Покажи им, Бен, стреляй из двете цеви. Хайде, покажи им, не се срамувай. Какво сте взели? Истинска спортна легенда. Двигател на Порше, 2,5 литра, истински двигател на Порше, не от бус. Чуй го само, чуй го, вярваш ли? Кола за ентусиасти. Остави го да довърши. Истинска спортна кола. Купили сте грешна кола. Не. Погледни това. Само убеждаваш се. Джордж, това не е ръжда. Мога да пробия покрива с ръка. Не, Джордж, това не е ръжда. Колата знае, че е спортна и затова се самоулекотява. Харесва ми стила ти, Бен. Къде ви е страничното огледало? Де не е паднало? И това е свързано с намаляването на теглото. Да чуем как звучи качественото немско инженерство. Погледни тази седалка. Шелдън, вярвай ми. Върви, дори направихме тестово кръгче. Така е, направихме. Момчетата се опитват да се убедят, че са купили правилната кола. Не очаквах да ни дадете победата така лесно. Хайде, махайте се от тук и двамата. Бен и Франки станаха 20-те собственици на това Porsche 944 от 1984. Състоянието на купето е от средно до ужасяващо. Интериорът е направо позорен, а и не може да се каже, че 2,5 литровия двигател мърка, но е Porsche и струва само 450 лири. Джордж и Шелдън се осланят на тази Алфа Ромео GTV от 98-ма с нейният дволитров двигател с двойно запалване. Те платиха 500 лири за италианския жребец. За невъоръжено око това звучи и добра сделка, но е потенциална загуба, ако не донесе приход. След като се споразумяха за допълнителен ангренажен ремък към Алфата, явно е, че вижда двигателя като добра инвестиция. Въпреки това, окачването, колелата и електрическите системи също могат да донесат добри пари. И
двата екипа имат само 3 дни, за да демонтират най-ценните части от спортните легенди. Джордж беше по-развълнуван за колата от мен, но честно казано мисля, че направи добър избор. Тази кола е истинска мечта. Никъде няма дори малко ръжда. Няма нищо запоено. Ще разглобим всичко и ще продадем частите. Давай, приятел, изцяло твое е. Джордж и Шелдън се заеха с демонтажа и свалиха колелата със светкавична скорост. Но поради проста грешка сега имат леки технически трудности, известни като заяждане. Срещнахме проблем. Не можем да свалим вратите, защото рампите пречат. Срежи ги тогава. Мислиш ли? Не бих искал, но... Няма смисъл да режем и после да продаваме вратите. Искам да махна болтовете, но няма как, понеже колелата са махнати. Не можеш да отвориш вратите. Е, така стоят нещата. Трябваше да оставим колелата, за да може колата да маневрира. Щяхме да отворим вратите възможно най-широко и можеше да ги свалим. Трябваше, но за съжаление... На този стар 4-цилиндров двигател е много пипкаво. Трябва да се закачи за кран. Малко напред, малко нагоре, малко напред, само за да го извадите от тази ос. Доста пипкаво. Искаш ли да го побутна малко или не? Да. Добре, това е. Хайде, готово. И хай-хо, Силвър, тръгнахме. Знаеш ли какво мисля? Какво? Следващият път, щом реша да купя нещо такова, удари ми една веднага. Франки, ето го, приятел. Аз си свърших работата, сега трябва да го шитнеш на някого. Ще измисля нещо. В другата работилница и вече справили се с проблема с вратите, Шелдън и Джордж ще се изправят пред своя двигател. Тъй като двигателят е важна част от пазарната им стратегия, момчетата гледат да го извадят възможно най-внимателно. Сигурен съм, че ще излезе като песен. Има болтове само отзад и два отпред. Ще падна отдолу, по средата. Израснал съм покрай механици и всички казваха: стой на страна от алфите, поддръжката им е скъпа, не можеш да им намериш части и няма много пространство за работа. Изобщо не е така. Погледни това. Това са парите ни, приятел. Знаех си, че ще е лесно. Вижда го. Следващия път, щом някой каже нещо лошо за алфите, мога да го оборя. Гайки и болтове, приятел. След като извадиха двигателя, сега е моментът да видим с какво толкова двойното запалване вълнува хора като Джордж.
При нормалния двигател има само една свещ, която възпламенява горивото при втория такт. Сгъстяване. Тук има две свещи, възпламеняващи горивото при сгъстяването и четвърти такт, изпускането, изгаряйки първоначално смуканото гориво и неизгорялото, което е останало. Виждате защо Шелдън прекарва толкова време в офиса. В офиса на Франки обявите в интернет са заинтересували потенциални купувачи. Ето виж, не исках да ти показвам още, но погледни. Това е голям списък, Франки. Да видим какво имаме. Ауспух, 25 лири. Да. Поглеждал ли си ауспуха? Не се притеснявам за това. Очукане. Да. Ангренажен ремък, 3 лири. Не съм тук да се притеснявам за такива неща, Бен. Очевидно не. Резервуарът има дупка, така че няма да му вземем и 10 лири. Спойлер, 50 лири. Е, нещо те развълнува все пак. Да. По едно време си мислех, че си губя времето. Касетофон, това е въпросително ли? Да, не съм сигурен, че има такъв. Трябва да проверя. Казах, че има. Задръж обективна преценка. Няма. Стоп, 10 лири. Водна помпа, 20. Водната помпа към двигателя. Колко ти предложиха за двигателя? Там ли е? Ами, не. Не. Е, значи не е продадена. Не, не. Това мина добре. Франки започва да осъзнава, че също като дългата коса, този 944 е бил далеч по-модерен през 80-те, за разлика от сега. Честно казано, бях малко изненадан. В момента не можем да го продадем, така че трябва да се справя с наличното. Не, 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 не е 911. Не, 944 е. Не, двигателят му е хубав. Страхотен двигател, модел 944. Разбирате ли? Затвори ми телефона. Разбира се, че са хубави, Ник, иначе нямаше да са в мен. Нали? Да? Ще направим сделката. Този мотор е чудесен. Франки очевидно направи грешка, като купи тази кола. Негов проблем, че трябва да продаде тези части, но ми е малко досадно, че трябва да ги свалям. Имам врати, имам колела, ауспух, двигател. Всичко се продава. Как така, какъв модел е? Боже, боже... Вижда се, че Франки обича да си похапва. Днес в менюто има порция примирение. Знаеш ли, ще си призная. Направих грешка с колата. Не ми е в стила, но ще си призная. Не мога да намеря купувачи. Просто не мога. Никакви? Да. Боже, какво продаде досега? Нищичко. Нищо? Абсолютно нищо. Защо се трепя тогава? Който харесва 944 да вдигне ръка. Да, така си мислех. Наблюдателните сред вас може би са забелязали, че другите също не са продали нищо. Това е така, защото Шелдън съставя ловък план. Здравейте, благодаря, че се обадихте. Като казвам ловък план, имам предвид, че е оставил телефона си на човек, за да му звънне. Току-що ми се обади човек, който се занимава сериозно с състезания с алфи. Скоро ще има голяма среща на много алфа ентусиасти и състезателни екипи. Има вероятност да идем там и да продадем всяка частица от тази кола. Чакането на един пазарен ден е смела, но и рискована стратегия. Реалистично, какъв е шансът да се случи? Също така ще изисква много работа, защото клиентът на Шелдън намекна, че най-голям шанс за продажба на купето, колелата и окачването на максимална цена е ако все още са свързани. Проблемът е, че той и Джордж свършиха чудесна работа с демонтажа на всичко. Заради крайния срок, ако нямаме късмет тук, няма да имаме време за друго. Ситуацията е рискована и трябва да убедя Джордж, че идеята е добра. Реших да питам за твоето мнение. Харесва ми, ако можем да продадем всичко на куп. Нали? Рискът е огромен. Сякаш играеш покер с последните си пари и си заложил всичко на тази ръка. Добре, да го направим. Да, хайде. Добре, да я сглобим наново. Да. Давай тогава. Решено е, връщат колелата и осите. Отсреща Франки има друга идея. Здравей, скъпа. Да, Франки. Мислех си, че едно от тях ще изглежда чудесно на стената на ресторанта ти. Отличителна черта. Сериозен съм, да? Тази идея си е изцяло негова. Нямам нищо общо с нея. Представи си хората да си ядат закуската под него. Чудесно! Мисли, че ще направи много пари, ако превърне голямото задно стъкло в аквариум. Как ще задържиш рибите вътре? Шпертплат с размери 8 на 4. Добро оплътнение, две скоби. Чудна идея. Какво смяташ?
Ще повярвам, щом го видя, приятел. Бен мисли, че съм полудял. Стъклото е идеално за аквариум. Един приятел направи същото за децата си и с тропически рибки. Ще бъде уникална изработка. Сигурен съм. Не искам да ви намалявам доходите. Идеята е добра и Франки вече я е продал в едно кафене. Договорената цена е 180 лири за завършения аквариум. Но собствениците не желаят Франки да го прави. След като парите за труд отпадат, цената на стъклото остава 80 лири. Кой ще го направи? Един от приятелите ни ще го направи. Той е дизайнер и се занимава с такива неща. Не ми се струва креативна личност. Не знам как ще го направи и би било жалко, ако не стане добре. Съжалявам. Вълнувах се, че ще го направя. Ако трябва да сме честни, доста съм разстроен. 80 лири. Давай сухото. Заповядай. Това е скъпа. Всички са тук, нали? Не трябва да ги броя. Не. Едно задно стъкло, продадено за 80 лири. Странната идея носи на Бен и Франки първата продажба в съревнованието. Ден втори и нашите два екипа от дуелиращи се механици се борят за най-добри продажби на частите от техните спортни легенди. Шелдън и Джордж похарчиха 500 лири за спретната Alpha GTV. Очакват потенциално голям пазарен ден на среща на ентусиасти, т.е. не са продали нищо. Франки и Бен дадоха 450 лири за това очукано Porsche 944. След разочароващ старт, въображението на Франки успя да продаде задното стъкло за аквариум на цената от 80 лири. Франки се надява да добави към това покупките на Джеймс, който е дошъл за задна броня и воден резервуар. Дошъл е на време за следобедния чай. Чудесен чай, Джеймс. Бих ти предложил, но имам само една чаша. Да поговорим за бизнес. Двете водни резервуарчета и задната помпа бих казал 120 лири, а ти? Не, 20 за резервуара и 30 за бронята. Ще ти кажа какво ще направим, Джей. Виждам, че си свестен, предлагам ти 80 лири. Приемаш ли? Реалистично погледнато 50 лири. Явно живеем в различни светове. Приключихме ли тогава? Не сме, Джей. Не вярвам, че свършихме с пазаренето. Мисля, че се опитваш да ме измамиш. 60 повече не давам. Добре, 60 лири. Имаме сделка. Добро, момче. Продадено за 60 лири. Не много, но пак повече от прихода на Шелдън и Джордж. Те изчакват наближаващата среща на ентусиасти на тема Алфа Ромео. Когато Шелдън направи сделката за тяхната Алфа, той успя да включи в цената и комплект ангренажни ремъци и зае инструментите за поставянето им. Ако ремъкът се скъса или е твърде хлабав, клапаните и бутилата се докосват. Това изкривява клапана или го чупи. До тук с живота на двигателя. Тук идват на помощ инструментите. Ако някой от тези колела не е на позиция, сякаш вътрешността на двигателя получава сериозен удар. Ако погледнете внимателно, те си пасват като парчета от пъзъл. Държат ремъците здраво. Трябва ли да ви предупреждавам да не го опитвате вкъщи? И аз така си мислех. Щом поставиш ремъците, има специален инструмент за затягане, прилича на малък лост. Завърташ и има стрелка, показваща точното напрежение. Ако е твърде стегнат, може да се скъса. Ако е твърде хлабав, може да прескочи. След като поставиха новия ремък, момчетата са уверени, че ще намерят купувачи на срещата. Готово ли? Не, приятел. Познавачът е казал на Шелдън и Джордж, че ще имат по-голям шанс да продадат купето, ако всички части са си на мястото. Това значи повече работа. Малко съм ядосан, защото ни отне време да я разглобим, а сега ще трябва да я сглобим наново, което не е сигурно, че ще продадем частите. Така е. Задръж, задръж. Ще сложиш ли броните? Не, приятел. Защо не? Цялостната идея... Побързи! Спокойно! Цялостната идея беше да я демонтираме. А сега пак я сглобяваме. Да, но ако сложим броните, можем да им покажем цяла кола, а не просто частите. Пак ще им покажем цяла кола, но с броните в багажник. Напрежението расте. Никой не е виновен. Джордж иска всичко да е педантично. Аз просто искам да продам частите и да се махат.
Можеше да сложим колелата. И аз това исках да направим. Не, аз исках да го направим. Не, вярно. Ти беше против да слагаме колелата обратно. Затова разрязахме вратите. Аз искам да свалим болтовете, нали така? Затова искам да сложим колелата. Добре, де, сега пак са на място, нали? Знаех си, че ще се падне на мен. Винаги се пада на теб, Джордж. Ало? Да, аз съм Франки. Имам части от Porsche 944. Питах се дали не искаш предната броня. Заедно с номера и вдигащите се фарове. Ще изглежда много добре. Честно, страхотно е. След като вече успя с нетрадиционен подход, Франки успява да продаде идеята за нещо също толкова креативно. Трябва да ви кажа, че Франки е полудя. Сега ще прави пластична хирургия на кола. Каза ми, Бен, това е архитектурна черта. Мисля, че така убеждава себе си, не мен. Бен, би не ми помогнал с това? Какво искаш, Франки? Ето какво трябва да направя. Трябва да махна последните сантиметри и приключваме с предницата. Добре, да я извадим. Това е. Отивам да се видя с стар приятел, Тери. Иска предницата на Порше. Направо ще полети от радост. Сигурен съм. Добре, Тери, почакай. Клиентът, който Франки изнуди, е негов стар приятел на име Тери. Той има магазин за мобилни телефони в Амършам. По телефона Франки го описа като страхотна предница на Порше, която може да превърне магазина в хит, като нова табела над магазина. Понеже Франки беше много убедителен по телефона, Тери се съгласи на 120 лири. Какво ли си е мислил? Идеята изглеждаше страхотна, но щом видя бронята, някак си се разколеба, не знам. Малко нагоре, още малко. Исках да видя как изглежда над магазина, нагоре-надолу, за да разбера дали мога да го ползвам. Ето го, виждаш ли? Бум! Готово е, нали? Сделката си е сделка. За нещастие ще я взема. Дадох дума. Просто ще трябва да й намеря място и да се позанимавам с нея. Тери вече е нещастен собственик на предница от Порше за 120 лири. Не. Не е проблем. Всички части са си на мястото. Шелдън току-що получи оферта за 360 лири за частите, но не скача от радост. При това с причина. Обадиха ми се двама души, интересуваха се от осите на алфата и от колелата. Сега ще трябва пак да я разглобяваме. Монтаж, демонтаж. Някой да има усещане за дежавю? Но офертата е твърде добра, за да откажат. Двамата клиенти са Масимо и Антони, които са превърнали любовта си към Алфа Ромео в бизнес. Реставрират всеки вид Алфа от 50-те до днес. Тази GTV с 3-литров двигател е тяхна. Дойдохме да вземем частите за GTV с 2-литров двигател с двойно запалване, задна ос и предна рамка. Идваме и за гумите и фаровете. Надявам се, че ще ги намерите в толкова добро състояние, колкото ви описах. Да кажем, че си струваше. Добре. Хайде. От известно време търсим такива части, така че сме много щастливи. Колела, ос, рамка и фарове продадени за 360 лири. Едно обаждане дава надежда на Франки за седалките на 944, но той усеща, че може да направи по-добра сделка. Предложих гумите с джантите, така че ще му свърши малка работа. Ще му ги подредя. Потенциалният купувач е Майк от Wareham в Дорсет, който прави удивителни неща с тези красавици. Специализираме в класически фолксвагени, бусове и костенурки. Реставрираме ги максимално. Търсим седалки от Porsche 944, защото пасват идеално на ранни фолксвагени и микробуси. Свалих седалките и както виждаш, те са ослепителни. Трябва нова тапицерия. Майк, ето какво ще направим. Ще ти предложа и колелата, защото имам една идея. Става ли? Добре. Вървят заедно. Няма да ми откажеш. Ето ги. Казвам 385.
За тези? Добре, ти какво предлагаш, Майк? 150 най-много. Не ми казвай. Да направим сделка. Няма да ти ги дам за по-малко от 300 лири. Най-ниско. Сериозно ти казвам. Не мога да сваля повече. Просто не мога. 200? По-добро предложение. Не мога да дам 200. Ето какво ще направим с теб. За 250 лири взимаш седалките и колелата и тръгваш поживо поздраво. И може някой път пак да правим бизнес. Става ли? Звучи ми добре. Ще си стиснем ли ръцете? 250, готово. Благодаря ти. Продадени на Майк, човекът с бусовете за 250 лири. Повратен момент за Шелдън и Джордж. Дошли са при обновената писта Шетъртън в Норфолк, където се провежда състезанието с Алфа Ромео. Състезават се различни класове алфи, което привлича ентусиасти от цялата страна. Но дали надеждите на момчетата да продадат всичко ще се увенчаят с успех? Здравей, приятел, как си? Без всякакви задръжки, Шелдън веднага се захваща за работа. Но безсрамната му стратегия притеснява Джордж. Виждам, че си зает. Мога да... Да дойдеш по-късно. Добре, чудесно. Ще се видим после. Шелдън, те се опитват да работят. Да, но винаги има време да направиш пари, приятел. Тези момчета си имат свои неща за вършене. Една от причините момчетата да изберат тази GTV беше дволитровият двигател с двойно запалване, който пасва на голям брой алфи. И не след дълго Шелдън хваща риба. Имам части от алфа, които искам да продам. Имаме двигател от GTV. Дволитров, двойно запалване. Добре. Имам и купе. Интересува ли те? Двигателят ме интересува, защото използваме такъв за тази кола. Добре. Това е Нил Смит. Той ръководи състезателен екип и търси нов двигател за Алфа 147. Шофирана от съотборника му Ема Каруаки. Търся резервен двигател за колата на Ема за този сезон. Ако двигателят ни откаже, трябва да имаме такъв, който да сложим веднага и да сме готови за следващото състезание. Ема е шампион при дволитровите клас Е, които използват същия двигател, който Джордж и Шелдън искат да продадат. Състезанията са страхотни, защото не сме жени срещу мъже, а просто шофьори. Алфа Ромео са претенциозни. Всяка е различна и не знаеш какво те очаква, щом седнеш зад волана. Да видиш как Шелдън се разхожда с шапка и прилича на търговец на черно е малко притеснително. Но мисля, че можем да направим добра сделка. Ето двигателя. Добре. Знаеш ли на колко километра е? Малко над 160 000. Добре, може би му трябва освежаване. Имам и купе. Не знам дали те интересува. Не се състезаваме с GTV, но може би ще успееш да го продадеш на някой друг. Винаги е добре да имаш резервно купе за състезателна кола. Макар да прогони половината Шетъртън, явно Шелдън успя да сключи сделка. Надявах се поне на около 750. Честно казано, двигател втора ръка на 160 000... Има гаранция и дори е поддържан. Смених ангренажния ремък. Гаранция за състезателна кола? Да кажем така, гарантирам ти, че няма да трака или да пуши. Честно казано, не мисля, че мога да ти дам повече от 500. Не бих искал да давам повече. Ако ти дам маховика и амбреажа, ще дадеш 600. Има ли алтернатори и всичко друго? Да. Съгласен съм на средното положение. Така ли? Да. Имаме ли сделка? Донеси ги, имам сделка. Защо не? Чудесно, прекрасно. Идеално. Двигателят изглежда много добре, има всички нужни части. Шелдън е сложил и нов комплект ремъци, което е хубаво. Това са 150 лири, които няма да похарчим за двигателя. Изглежда цяло и би трябвало да се справи добре. Един дволитров двигател с двойно запалване и нови ремъци за 600 лири. А денят все още не е приключил. За последните три дни нашите два екипа механици продават части от две спортни класики. Франки и Бен имаха проблеми със своето Porsche 944, което отдавна е непродаваемо. За тяхно щастие дадоха само 450 лири за него, а въображението на Франки спомогна за няколко продажби. Шелдън и Джордж похарчиха 500 лири за Alfa GTV и продадоха двигателя. Дойдоха на голяма среща на Alfa ентусиасти и се надяват да продадат и купето. Панелите са направени от олекотен съставен материал, който няма голяма стойност за скрап.
Нямаме против Шелдън да бъде тук, докато не направи нещо глупаво, като да опита да продаде части преди състезание. Точно преди състезанието Шелдън се опитва да продава части. Забелязал е бившата английска футболна звезда Лутър Блисет, който прехвърля талантите си на състезателната писта. Извинете, може ли да поговоря набързо с Лутър? Понякога Шелдън отчаяно иска да продаде нещо, но не подбира точния момент. Това първото ти състезание ли е? Първото в шампионата, да. Не можех да повярвам. Обърнах се и той беше там, Лутър Блисет. Щом приключиш, бих искал да поговорим, защото имам части, които може да те интересуват. Човекът не иска да купува стари части, иска да се състезава. За някои хора може да е неортодоксално, за други дори направо нередно, но аз съм си такъв. Това е. След като притесни човека, направил хетрик за Англия, дали Шелдън отбеляза гол? Изненадващо, след състезанието, Лутър бърза да говори с Шелдън. Но не за какво може той да направи за Шелдън, а какво могат Шелдън и Джордж да направят за него. Или за благотворителната му фондация. Отбор 48. След като основах отбор 48, едно от главните неща е да намеря младежи, които обикновено не бих се захванали с подобен спорт. Дали става въпрос за механици, техници или каквото и да е там, няма значение. Занимавам се с моторни спортове в колежа Саутгейт в Северен Лондон. Да дойда тук в деня на състезанието е много добра възможност за мен и за екипа. Шелдън и Джордж решават да дарят купето на Алфата, за да могат студентите да работят по него. Не исках да го видя смазано, беше твърде красиво. Ние бихме го направили. Дори безкрупулните продавачи имат добра страна. Така е и с Шелдън. Лапетата и колежи имат нужда точно от това. Неодавна и аз бях един от тях. Щях да скачам от радост. Чудесно е! След като дариха купето на колежа, Джордж и Шелдън нямат части за скраб. От друга страна, Франки и Бен имат много части, с които да се сбогуват, но това не са лоши новини. 700 кг скраб се равняват на 100 лири. Сега значение имат само приходите. Добре, господа, ще бъде интересно. Франки, мисля, че ще бъде на косъм. Какво е това? Значка. Ами останалото? Продадохме го. Продадохте всичко? Продадохме го. Нямате ли какво друго да донесете на купона? Трябва да има нещо повече от това, нали? Нещо такова ли? Ами да. Да видим вашите пари, Франки. Искаш да видиш парите? Да, дай да ги видим. Ето какво направихме. Купихме колата за 450 лири. Продажбите ни донесоха 720 лири. Значи имаме чиста печалба. Ето 100, 270 лири. Ето ги. След като се зае с Поршето, Франки бързо откри, че ефтината покупка им носи кола, популярна в Англия, колкото песен за Евровизия. Но няколко креативни идеи по-късно и парите започнаха да се възвръщат. След още няколко традиционни продажби, дали са направили достатъчно, за да облегчат болката? Добре, да видим вашата печалба тогава. Това ли? Хайде, кажи му. Ние платихме 500 лири за колата. Продажбите ни донесоха 1160 лири. Печалбата ни е 660 лири. Какво ще кажете за това, а? Не винаги парите са важни, нали? Така ли? Кое е важно тогава? След като удържаха продажбите за паметния ден на пистата, момчетата решиха да продадат колелата и окачването на специалист, но всъщност решението да сменят ремъците на двигателя им донесе най-голяма печалба, когато го дадоха на състезателния отбор. Това беше достатъчно. Алфа Ромео. Белисимо. Поддържах идеята за Алфата още от началото. Много съм щастлив. Чудесен завършик. Не мога да кажа, че съм изненадан. Работиш с каквото имаш под ръка, нали? Аз имах цял куп... Порше. Дори не започвай. Немски буклук. Но става, ако искате аквариум. Не, че аз ще го правя. След началото на предаването, почти всички продадени части са започнали нов живот. Тони и Масимо поставиха осите на другата Алфа GTV.
добре изправен гръб при работа. Стъклото на Поршето все още не е станало на аквариум, а рибките живеят в по-традиционен дом. А в Уерхъм Майк се нуждае от още малко части, за да довърши проекта си. Преводач Любен Марковски. Филма озвучиха артистите Ася Рачева, Димитър Живков, Росен Плосков. Тон режисьор Александър Тодоров. Режисьор на дублажа Милена Манчева. Студио Медиа Линк.